Ако може да покажем таблото, или то тук не може да си избираме коя камера да, да излъчва. Прекратете гласуването. Гласували 105 народни представители. Няма кворум. Очевидно трябва да има 121 народни представители. Трябва да са гласували 121 народни представители. Няма как така. Трябва всеки един момент да присъстват 121 народни представители, така че няма как. Сега, в тази ситуация аз бих предложил Народното събрание... Не дейте от място, господин Иванов. Така, предлагам да направим 15 минути почивка, в която да се събере председателския съвет и да преценим как ще продължим работата по тази точка и по дневния ред. Благодаря ви. Защо да няма? Видяхте, въпреки че е първо.